Чудиш ли се как да получиш 2 пъти повече отговори от хората, на които се обаждаш и да превърнеш повече от тези разговори с тях в реални пари? Няма значение дали чак сега започваш или просто искаш да развиеш аутрича си. В това видео ще споделим с теб най-добрите съвети за това как да се отличиш, да спечелиш доверие и да превърнеш студени потенциални клиенти в топли сделки. От това как да създаваш много смели, грабващи вниманието съобщения, до какво наистина работи в различните пазари. Наистина това видео има всичко, което би ти трябвало. Нека започнем с наистина един от най-важните фактори за студения аутрич. Съобщението трябва да е просто и ясно. Искаш да е просто и ясно с малко преувеличение. Не трябва да лъжеш, да ги шаниш или да си някакъв заблуждаваш, нали, тип, но като си уверен в уменията си и говориш с такъв тон, клиента може да види това и ще направиш огромна разлика в аутрича си. Например, ако заглавието ти е "Удвоете продажбите си в социалните мрежи за следващите 7 дни", ще привлечеш много повече внимание, отколкото ако е предложение за маркетинг в социалните медии. Става въпрос да се отличаваш без да попадаш в категорията на кликбейта и фалшивото. Но идеята не е само да се отличаваш, също така е важно и как точно се отличаваш. Един често пренебрегнат аспект е културните различия в аутрича. Например, ако се насочил към пазари като Тайланд или Малазия, пичовете там може да реагират по-добре на по-дълги съобщения, както в заглавието, така и в имейла, така и в текста. Ама на пазари като България, като Румъния, като Албания, краткостта и яснотата почти винаги ще се представят по-добре. Обаче, ако разбереш тези нюанси и тези разлики в пазара, това ще е адски много в твоя полза и ще можеш да се настроиш cold calling и студените имейли много по-правилно и ще станат доста по-ефективни. Та и без това за подходът в момента, затова нека да поговорим малко за предварителната подготовка, която трябва да имаш. Нали, преди да си изпратиш първото съобщение, планирането е адски важно, човек. Много собственици на SMMA са фърлят така в аутрич и почват да изпращат съобщения, без да са си написали домашната, без да са поручили пазара, без да са си научили правилно услугата, което е огромна грешка, защото най-успешните SMMA агенции абсолютно винаги са планирали всичко, човек. Затова отдели си някакво известно време да научиш бизнеса на потенциалните ти клиенти, да си персонализираш съобщенията, за да имат по-голяма ефективност и се опитвай да предлагаш колкото се може по-стойностна информация на тия потенциални клиенти. Защото малките неща, като тонът на съобщенията, като как го структурираш, като дали куката ти е добра, като дали наистина предлагаш стойностна информация, правят огромни промени, които след доста дълго време и той кратко време показват огромен ефект. Обаче има нещо, което или може да бъде в твоя полза, или ще изгаври на макс. И това е заглавието или на имейла ти, или просто старта на студеното ти обаждане. Вместо скучното маркетинг услуги за социални медии, където всеки един собственик на бизнес му е писано да го вижда в имейла си, може да пробваш нещо от сорта на привлечете повече клиенти в следващите 7 дена с тази доказана стратегия за социални медии. Една малка корекция може да накара аутрич ти да изпъкне 10 пъти повече и това ще бъде разликата между дали да се отвори от клиента или да не се отвори. Дори с най-перфектното заглавие на имейл или начало на лично съобщение не се вкарва във филма да обмислиш абсолютно всичко. Най-огромната грешка е перфекционизмът, брат. Всеки ден винаги да си подобраваш съобщението, да искаш да го направиш перфектно, без да го изпратиш е абсолютно фатално за теб и за бизнеса ти. Познаваме супер много хора, които са си стартирали SMMA агенция уж, искали да се направят вебсайта перфектен, искали са аутрича да им е перфектен и даже не са изпратили едно съобщение от това аутрич. Запомни, действай винаги ще е над мисли. Помисли малко и след това действай. Не го мисли 3 седмици, 1 месец подред и чак след това да действаш. Мисъл, дай си някакво време там да се направиш някакъв готин сценарий, да се направиш готино аутрич съобщение и като мислиш, че е горе-долу правилно, фърли го е така, дай го на потенциални клиенти, обаждай се, пращай имейли и първо стреляй, след това си такой мерника и после пак стреляй. А не мерник, нали, сега ще го оцеляли. И така до края на живота си. Абсолютно. И още един друг съвет от майсторите: започни с малко, после се разширявай. Когато започваш, знаем, че изглежда като топ идея просто се хвърлиш в дълбокото и да се пробваш с 1000 различни ниши. Но ти казваме и ти гарантираме, че ще видиш повече успех, когато си с една конкретна ниша. Даже като си начинаеш, не си мисли, че като си избереш една ниша, си с нея до края на бизнеса ти. Затова насочи се към бизнеси, които най-вероятно могат да се възползват от твоите услуги. Ние не знаем кои са тия бизнеси за теб, защото не ти знаем услугите, затова трябва да си направиш някакво малко проучване, някакъв малък ресърч. Това е много скандално обаче. Наистина. Обаче почва ми изтръпва пръст. И дали са недвижими имоти, дали ще са салони за красота, дали ще е някаква такава глупост. Просто избери един бизнес, предлагай се, като изградиш някаква лека инерция, като имаш някакъв лек доход,
вече знаеш как се предлагат тези услуги, как се правят Facebook реклами, как се управлява Instagram профил или с какво да занимаваш там. Вече може да си избереш една конкретна ниша, да станеш майстор в тази ниша и да се разширяваш вертикално, а не хоризонтално. Точно така. И не подценявай силата на малките подобрения, защото това е, например, като с YouTube. В YouTube, ако всяко едно видео правиш малки подобрения, ставаш малко по-добър в обработването, ставаш малко по-добър с тъмнейли, почваш да ги разбираш малко повече работите, да разбираш как работи алгоритма и всеки ден, ако правиш по 2-3%, нали, подобрения, след едно известно време това ще са огромни подобрения и ще стана много по-добър. Затова не се фокусира върху едно перфектно съобщение без изпратено съобщение, аз фокусирам повече върху пращам някакво съобщение там да има, усъвършенствам си го и след време ще видим на къде съм. Ако не си запомнил едно нещо от това видео, запомни и това. Перфекционизмът може да бъде капан, докато детайлите са адски важни. Не позволявай идеята за перфектно съобщение да те спре. Ключът наистина е да изпратиш аутри съобщението, да видиш как се представи и да го усъвършенстваш с времето. Перфекционизмът, човек, идва с опит и действие. Да, това ти е отговора, брат, като цяло. В смисъл да знаеш културата, да знаеш пазара, да знаеш тона, да планираш постоянно и да се подобряваш всеки изминал ден, да не позволяваш на перфекционизма да ти такова майката. Но за да започнеш с Outreach, трябва да имаш някакво ниши или поне една ниша избрана, нали? Да. И да си избереш ниша като цяло, може да не изгледаш миналото видео, където обсъдихме малко за нишите. И оттам можеш да сванеш горе-долу как се избира ниша. Тук ще го видиш горе в лава. Също така, след малко трябва да се появи да се абонираш, затова трябва да се абонираш. И Ще чупим главата, ако не се абонираш. това е скандално. И това е.